Аз съм Лилия Кихайова, изпълнявам ролята на Яна. Това за мен е второ българско заглавие, което много ме радва. Янините девет братя, поставянето на Янините девет братя е от историческо значение, защото се поставя много рядко. И в този смисъл е голяма чест да участваш в подобен спектакъл. Музиката е много драматична, много експресивна, отговаря на страшната история, за която става въпрос в операта. Моята героиня Яна е обект на братовата любов, както на най-светлата любов на малкия брат Ангел, така и на най-тъмната и страшна любов на Георги Грозника, най-големия брат. И за мен главното в операта е разпадането на ценностите, дори в образа на Яна. Може би това е една актуална приказка за човешката душа, защото душата на всеки човек ежедневно е поставена на изпитания и според мен точно това се случва с всички герои в операта Янините девет братя, най-вече с Георги Грозника и Яна.